Въпреки че готвенето намалява хранителната стойност на храната, то подобрява вкуса й и я прави по-лесно смилаема, отколкото ако се яде сурова. Един от методите на готвене е варенето. Сипете малко вода в тенджера и я поставете на огъня. Добавете леща за вашата супа, покрийте капака и изчакайте около 45 минути. Докато се готви, можете да си издялкате шиш от младо дърво. Вземете парче месо, набудете го на шиша и го поставете върху огъня. Това е един от най-основните методи на готвене, наречен печене. Не забравяйте често да проверявате супата и да обръщате шиша. Ако пък намерите пресни лимони около вас, сте късметлии. Когато месото е готово, изтискайте лимона върху него и му се насладете. Добавянето на подправки в супата ще я направят още по-вкусна. След това махнете от огъня, изчакайте да изстине и грабвайте лъжицата. Друг метод е да използвате горещ камък. Затова вземете плосък такъв, поставете го върху огъня, чукнете едно яйце отгоре му и изчакайте няколко минути. Не използвайте шистови или други слоеви камъни, за да не се пръснат като се нагреят. Когато яйцето е готово, ви остава само да си хапнете. Ако пък искате да си изготвите картоф, поставете го в жарта, покрийте го добре и можете да си доедете яйцето, докато чакате да се сготви. Няколко минути по-късно изровете го, нарежете го на парченца и си хапнете. Бон апети!